Сериалът, който счупи всички рекорди по гледаемост в Турция, постепенно превзе и световният екран. Сериалът Великолепният век предизвика неспирна вълна от дискусии в самата Турция, критикуван от политици и различни обществени организации. В книгата Великолепният век ще разберете повече за това какви са в живота актьорите, които играят ролите в сериала Великолепният век. Имена като Окан Ялъбък в ролята на Ибрахим Паша, Небахат Чахре и Халит Ергенч са само част от актьорите в сериала. София Бенуа представя историята такава каквато е и актьорите пресъздали майсторски атмосферата на Великолепния век. Ще прочетете за забранените порти на Дома на радостта и щастието, Харемът, още за загадките на Хюрем или къде е родена Роксолана. Сега ще ви споделя и някои новини от кухнята. През април 2012 от рак на белите дробове умира главният сценарист на сериала – Мерал Окай. След смъртта й нямало готов сценарий за третия сезон, а той бил планиран за пускане на екран още през септември, така че спешно се търсил неин заместник. Кастингът на актьорите за епичният сериал бил много строг. Проблеми нямало, май само с избора на главния герой за ролята на Султан Сюлейман, защото единодушно било решено да се повери на 40-годишния турски актьор Халит Ергенч. С ролята на Хюрем обаче нещата не стояли така. Претендентките за тази роля се преценявали с особено внимание. Актриси от различни страни се пробвали за ролята на кримската красавица, но най-много провървяло на Марием Озерли. Книгата Великолепният век на Марием Озерли, написана от София Бенуа, е за всички фенове на сериала, който предизвика огромен зрителски интерес пред малкия екран.